Около 40 хасковли се събраха на обявения протест. Повечето от тях бяха дошли с децата си. Виж колко много кръгове има. Да, виждам. Стъмни, после светли. И така това дърво е живяло много, много години. Изследваме кореновата система на дърветата. Разбрахме, че е в добро състояние, страхуваме се обаче, че моралната система на някои хора в града не е в добро състояние. Защото, както очаквахме в началото, те първо всичко на кмета почва да му пречи. Първо бяха децата, бяхме изпратени на село, сега са дърветата. Утре нищо чудно и всички ние да му попречим. Общински съветник сте и сте тук на протеста. Защо? Ами защото като всеки гражданин аз се възмущавам от това, което е станало. Не може дървета, които са на 50 години, да бъдат по този начин с някакво решение на някои хора, които не знаем, без санкция на Общински съвет, не знаем дали точно съобразена процедурата по тяхното изсичане, да бъдат изсечени. Както вече стана ясно, според проекта за ремонт на центъра, дърветата трябвало да си останат на мястото. Обяснението на общината за премахването им е, че кореновата им система е била слаба и те са опасни за хората. Според бившия началник на отдел биоразнообразие в РИОС Хасково обаче, чинар е много здраво дърво и има потенциал да живее 2000 години. Тоест тези отсечени 50 годишни дървета по отношение потенциалната възможност за живот на чинарите са бебета. Те биха могли да живеят още стотици години и да променят микроклимата в центъра на града още стотици години и да подобряват качеството на въздуха още стотици години. Няма как да стане вече това. Цивилизования свят, когато имат нещо старо, те се стараят да го съхранят. Дали ще е паметник на културата, дали ще бъде 50 годишно дърво, чинар, здрав, който има укрепителна функция, който е покрай реките и задържа бреговете да ни падат, нас ни обяснява, че тези дървета, видите ли, били опасни за хората. Ми аз около не съм виждал на тези чинари. Някой да е виждал? Един град с сам млади фиданки изглежда осъкатен, тъй като и 200 фиданки не могат да дадат кислорода, не могат да задържат този прах, който задържа едно дърво на 20 или на 30 години. Бих отправила апел като един гражданин към еколозите, може би в общината или компетентните служители, ако имат доблест на който да е граждан, да дойдат да обяснят защо са не толкова здрави корените на тези дървета, защо те са опасни и са премахнати и защо аз не успях символично там с едно нощче да се опитам да премахна слабите корени, а вчера се размотаваха тук разни пневматични чукове и специализирани машини, с които изкъртваха дънерите. Питанията на еколози и граждани останаха без отговор, защото днес е почивен ден за общинската администрация, но не и за багерите. Въпросите обаче ще бъдат поставени към кмета на Хасково на редовната сесия на Общинския съвет в края на месеца. Всички реакции от днешния протест гледайте веднага след новините по ЕТВ.